Здравейте, кирпичи! Аз съм Преслав от Рити Иванов. Чакай. Бъди. Абе, чува. Така. Почваш ли? Хело, аз съм Шона Хекс. Аз съм Бруксел. И днеска ще правим... Трябва ли да помогна? Дани, я дай малко стъкло. Не. Дани, За. трябва ли ми помощ? Не. Шадоле, знаеш аз какво искам да направиш? Да отиш да взем, да намериш даймондс. Не се бе, аз нямам айна с теб дори. Вземи моята. Не искам. Тя съм бе. Ако питате мен, аз съм... Астро, Шадоле! Бей, да, Дани! Астро! Бах! Дай самата ответ. Знаеш колко ме чтията от видео. Я дай малко стъкло, бе. Ето. Не такова. Аз да го щупа. Защото ми трябва. Ети 27. Така, дай. Дай на този човек. На кой? На мене. Да. И как го прави, бе? Ей, тя не убива. Не го ми трябва. Тя убива добитъка ни. Нашия добитък. Какво да ви направя? Това беше нашия добитък. Въй, това е конът от Old Spice. Бял кон. Тихо, мъртвай. Бял кон пари щастие за мен. Мъртвай. Пичуе, аз искам да ви покажа на нещо. Трябва ми камин. Пичуе, я лати при мен. Лати при мен. Шадоле! Камък. Ела, сбързо. Не искам. Я вижте, аз съм в Old Spice. Аз съм на кон. Аз съм на кон. Аз съм на кон. Аз съм на Батерия. кон. Ко ми става, бе? О! Издава хора. Да знаете, че сигурно утре или не знам кога ще има клип. Не знам. Кога? Що? Не знам. Пепи, нали ще има клип? Какво искаш да кажеш? Че сигурно ще има Дани. Да няма клип. Мислиш, че почна с телефон. Пепи, я пари нацепи едно бело на дърво. Вали ти, бе, гъс. Ма знам, братва! Имаш! Къде? Камералката, не помниш ли? Не у мен. Кика, имаш ли В вън? инвентар ми. Не го. Вече е нужда, да. Дай ми още едно. Айди да влез! Ние ще дадем ние. Няма никаква вълна. Да, бе. Имаме една кафява. Кика до тебе. Аре, чао. Аре бързо да спим в нашата къща. Да спим в нашата къща. До утре. Аре да спим в нашата довършена къща. Бебе. Скочих, видя ли ме? Я ще Бебе, скоча. бебе. Видя ли ме Да. пуска, бе? Да, я. Аз съм пиче. Аре, Кика. Аре, че ние нямаме нищо и ще ни прибие зомбитата. Ние сме се довършили къща. Дани, Добре, лягай. лягай. Дай ми още едно парче. Лягай. Да, бе. Не, Кика, че ми дали си. Мисля го удари. Я не мога. Нямаш него. Дърво. Дай да ние ще дадем. Аз ще им метна. Кика! Идваме! Аз съм Old Spice! Кика метнага. Аре бързо, че може да спим без тебе. Чакай, аз съм на кон. Аз съм на кон. Аз съм на кон. Аз съм на кон. Ай се на кон. Кика, спиш ли? Дани, идвай, бе. Чакай. Да ходи към един. Къща е нашата къща. Не, го Кика! влиза. Кика, разтваряй краката. Дани, Айде. Меги! Да спинкаме. Меги, в нашата къща. Аз съм в нашата къща и си гледам. Аре, Дани! Аз съм прибирам. Дисконект. Не. Е сега. Дадеш да си тук. 1, 2, 4, 5, Идвам. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Затвори точката. Аре! Бъркам, хайде. Айде, Лягай, мушка курва. Разтваряй устата. Лягай, Аре, лягай. Не, ма това е това. Лягай, бе! Чакай да затворя пътята.
Събро се разсмях. Главата Имат ме да бля! Лягай, бе, човек! главата си е забита в камък. Лягай, бе! Лягай! Тече малко. Айде, Така. чакам ви! Ето легнали са. Ето, легнали сме и тримата. Ай, легни, бе! Добре, айде, легна. Тишина! Айде, добро Пускай. утро, добро утро. Грузник. О, Грузник от теб не мога да съм Мики спокоен. Маус коста. От ние ще направя на Мики Мауса. За 5 цента ще направя за 5 цента, бе. Чекай, ще сложи. О, скъпа! Как беше в легото? Скъпа, как беше в легото? Говори с женски глас, е. Скъпа, как беше в легото? Я ми метни малко камък. Я се беги, гъс. Беги се, бат Герги. Твоето семеце. Изваждам каманарката. ако искаш да го убиеш с удоволствие. Хайде, давай. Айде, давай. Идвам. Чай, мен ли, бе? Ня! Да, ще би ме на гласо. Да, махаме на гласо докато слушам. А, не, кика, не! Така вика, докато вика. Тя ми е 4 секунди. О, Дани, Алана покрива. Дани, Алана покрива, бързо, брат. Дани, Алана покрива. Тя няма. Аз съм в някаква мина. кой иска на криленица? Не, така да не идваш. Дай да го стръпя. Аре, кика, аре. Чакай, че ми се бъгнах кош. Аре, виж ли ме име? Аз ти го виждам, че съм от твоя отбор. Кика, виж ли ми името? С удоволствие, да. Идвай да. Чакай. А, не, там има лова, той те познава. О, Дани, така ще... Тя идва ли, бе? Виж, Ай, ма... махам всичко, брат. Не! Не, бе, трябваше това само на ъгълчето. Ако искате, живейте при мен. Не. Да, Не, да, карти всичко. Нали така се че запел дърво, е. Аре, кика, страхта. Ми, ти още не трябва да направя тази къща. Аре, хода. Аре, уе. Аз ще имам да убия Дани, че не ми помага за къща. Идвам, но кика да не ме уби. Кика. Ей, затвориш ме. Как извади? Кика, я се обърни. Дани. Кика, я се обърни. Ебани, аз бях скръвнат. Кика, не! Ай, аз едно. Ебани! Идвам да ви убия, идвам. Не, бе, не. Не, стига да. Кика, ма почва. Пълса. Аз я гона с Пълса, пъта. не, пълса. Айде да видим кой е по-добър на PvP. Не! Свия! Ау! Не, защото... Ау, добре. Свия, че почвам с кирката. Да ви бия. Не, просто телефона и пак. Да. Айде бързо да се развиваме пак. Ебани! Че ви избел дърво, е. Чивари. Чивари. Аз нямам брат мен. Да. Да, брат. Не, бин. Свали си нов телефон, веднага Майнкрафта и ай. Дани, Please don't. дай ми каската. Вземи кожата. Дай ми каската. Моята е на червено. И моята няма. Моята цялата бронза. Е, сега ще ти дам златата. Не искам. Дай ми кождера, бе. Не искам. Дай ми кожата, каска. Моята е почупана, не ми трябва. Дай ми кожата, каска. Не искам. И ще те обясня. Добре. Аре, да. Айде, дай ми кожата, каска, бе. Не искам. Нямам каска. Не, please don't. Вземи си златната, не ми трябва. Пане, кой иска да живееш при мен? Не. Дали ти не искаш да живееш при нас? Аз ще живея с кикара. Хубавичко. Ще си взема Не, исках... всичко. Не! Аз исках да тролна. Аз исках да я тролна. Аз ще да видя кика. Не, бе, не руши видя къщата. кищата. Не руши къщата. Няма, ще я попаля само. Не, Той няма запалка. Айде на бас. Имаш ли Кога флип? си- Да, Въй, има се прави флип. на гейска къща. Гледай. Гледай ми се. Гледай ми се. Нищо Ще прави на няма. гейска къща. Няма ти гепа нищо спава. Шиван, И тя влезна, шит, аз се умитам. шиван телефон. Тя влезна и лепна. Баща ми ще го убие. Що? Сперма. Аз тям да сложа малко цветенца на къща на кика. Ай, ние се направим да сме педераси. Аз съм Не! педераса от нас.
как се каш? Пидераса от незнайната улица. Да. Аз сега не играм задно отделение. Това е вярно. Не става. Няма се бутут. Пробва ли си? Ай, може се едно приложение. Майга. О май гад. Как мислиш, бе, брат? Добедаба. Кога свършваме горе до епизода? Бе, когато ти спиш 11 минути. Абе, Пияна мутика. Какво направя? запалих едно нещо. Какво запали? Нищо. Какво запали? Какво запали? Абе. Ние правя гейска къща. Добре дошли в гейската къща на Шарал Хексията от Ритовица. Ебане, та-та-та-та. Аз съм Супермен! Дебче има полета. И права сек. Много ясно. Я ма удари, когато скоча. Удари ма. На 3, ама с ръчичка ма удари. На 3 ма удари. 1, 2, дай му! Казах ти, ама удари ще. Чакай, стой. Къде се? Той направо запалка! Не. Това е дъв. В ръката какво държиш? О, Ма палиш ли, бе? не. Ще палиш къща на Кика! Не. Нашата къща ще палиш. Ями не е. Няма. Запавам. Влизам. Запавам къщите. Тиха, тихо. Това е нашата обща къща, е как? Не ме убивайте, бе! Да не се убива, не убивате. Къде го е? Добре, младенце! Дава. Не ме убивай! Няма, искам нещо. Нямам! Ето, с тако съм. Кога ще се гнеш огнюката? Не жа малко подпалиш. Няма, пази тази запалка за недъра! Да. Сега е Пепи! Днес ще убия това. Той ще направи с густ. Вижда, ще направи това. Лошо, каканите срам. Ето, не, изготвяне ще имаме. Ето, вижте. Направи си изготвяне. Да, може да. Нима би! Ня! Изгаряй се. Моята време. Айде, в ъгъл си. Запали се. Ай сега, бе! Добре, айде, сори. Стига ма! Добре, Гори! айде, сори. Пичо, това беше всичко с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Довиждане, братан.